Махнете всички, махнете го набия. Здравейте всички, аз съм Марто, отново сме тук в нов Майнкрафт епизод. Този път мислех да вправя с Марто Find the Button, но имаме си нови приятелчета и трябва да играем с тях. Жал. Така, тъй като аз съм хоста, да, добре виждате това нещо, не знаете какво ще правя от сега. Ако не разбрахте какво ще правя, ще ви напиша сега. Да. И така, създавам нов свят. И те ще дойдат и си играем нормално. Така, света зарежда, защото съм с... Ето това. Вау, колко бавно се зарежда. Марто са пука, че на него му зарежда по-бързо, сигурно. Сега ще чакате да ви гадна. Кажете нещо за зрителите. Здравейте! Аз съм в Майнкрафт. Без коментар. Те са всичките така тук стана детска градина от дома. Много притъпка, но всички са много са притискани тук. Зарежда. Така, зареди. Така. Сега мога да играем. Вау, как са би. Лаги. Не усещам. Ето с грозния е миньон. Гледайте го. Виж какъв е грозен. Другия е. Ето го Марто. Ето го Марто. Известния пичка. Как забива, брат. Ти ме беше ударил. Кой ме удря? Няма да говоря много, защото не се чувам, ако се чудите. Почне аз нямам с тях. Обещавам. Съжалявам за болката ви. Усещам, че това ключ има много. Усещам колко време ти клипче? 2 минути. Усещам го като 5 часа. Как? Въобще има да си играе играта, бе. Марто, ай съм. Нали то е по отбори? Явно играем само с трима. Да, но не. Не ме убивай. Няма да убивам. Ами с различна версия. Трябва да стеглиш 15.3. И аз я свалих. 0.15.3. Помощ, Сашо, обима удар скелето. Убива мале, Сашо, браво на те. Оле, хъски. Бита хъски, бягай. Да, бе, сериозно. Съжалявам, че не говоря, ама така, много приятно ми е. Айде, Марто, да постигнем. Стига. И ти ме стига се ме удря. Виж, че какви горбияни играя сега. Линковите са в техния канал, ако искате може да ги пустите да ги хейтите колкото искате. Така, Марто, спри. Сашо, спри. Ела така. Ела, гледай ма в очите. Чуле? Нищо. Гледай. Аллах Акбар.
скирка, бе. Той не е скирка. Аз тако скирка не знам. Абе, кирка, манка ти. Абе, взимам, аз ще ги крафна, тук има няколко крипър има тук. Пък ще сме в пустиня. Не знам. Не е то. Абе, баш аз. Как му обвиняваш? Марто, намери село. Къде го намери, бе? Оф, този епизод е пълен коч. Елаги като майка ти. Еба. Така. Дами и господа, това маше за този епизод. Знам, че е кратък, но тези нещо не са нормални. Затова довиждане, ще видим в следващия епизод, който може днеска или утре. Затова, чао!